Здравейте, приятели! Днес ще направим един много интересен ритуал, който е свързан с нашата биохимия и нашата генетика, тъй като сега съм записала и уча нови неща и уча неща свързани с генетиката. Си отговорих на много въпроси, защото в работата с хора забелязах, че някои хора много бързо се поддават на изцеление, на промяна и прочее, а други хора, примерно, по-трудничко се поддават. Има такива, които постигат някакъв резултат и след това нещо ги връща обратно. И пак започват да изплуват старите програми, а пък има и такива, където не се подават изобщо. И аз разсъждавах и търсих начин как да бъдат нашите изцеления по-ефективни. И когато записах да уча и стигнах до генетиката, ми се дадоха отговори на много въпроси. Оказва се, че нашето съзнание реагира по определен начин въз основа на начина, по който живеем. Тоест, ние получаваме от родовата си памет, това е задната част на мозъка, там се намира безсъзнанието и получаваме готова база данни от нашите предци как да оцеляваме, защото това се строи на базата на техния житейски опит. И това се придава и при животните, и при хората, с цел новите поколения да бъдат подготвени за живота на Земята, за да бъдат по-ефективни. Обаче с еволюцията, през която минаваме, тези програми трябва да бъдат усъвършенствани, някои да отпаднат, защото живеем в различни времена и всяко поколение живее в различно време и много от старите програми вече са неефективни. И затова законът по принцип гласи следното, че не оцелява нито най-силния, нито най-красивият, нито най-умният, а оцелява този, който е най-приспособим към промените на околната среда. Това важи за целият вид, за животни, за растения, за всичко на планетата, включително и човека. И въз основа на начина, по който живеем, начина на възпитание, родовата памет, всеки човек има начин на възприятие на този свят и това се дължи на биохимичния баланс, който има той в тялото. И това са аминокиселините, хормоните. И когато те функционират по определен начин, човек реагира по определен начин на различните ситуации в живота. И моята цел с този ритуал е да направим така, че първо да се позапознаем малко повече с нас самите и нашите процеси, които ни се случват на физическо ниво в организма. И като ги свържим заедно с енергийните процеси, с тънките тела, тъй като всяко нещо се отпечатва, разработих такъв ритуал с космическо изцеление. Благодаря на висшите сили, че ми го дадоха. Да направим един квантов скок, за да може да се препрограмираме и да накараме нашето тяло и нашата хормонална система да функционира правилно. И тогава започват и самите органи да функционират много по-добре. И предполагам, че много от физическите проблеми и дискомфорти, благодарение на този ритуал, ще бъдат разрешени, както и ще се освободим от най-различни свои качества и реакции, които проявяваме напълно неосъзнато. И така, ние сега живеем, за да открием своята по-висша цел. И какво мога да ви кажа? Вие сте жив гений. Всеки човек по закон се ражда гений. И не казвам просто, че имате потенциал да бъдете гений, а че сте такъв точно в този момент. Висшата цел в живота ви е да споделите своят личен гений със света. Но какво е геният? Произходът на думата се свързва с дух покровител или пазител, който се грижи за даден човек. Освен това, тя има и очевидна връзка с думата ген, което е и една от причините, поради които се асоциира с определени специални хора, с генетична наследствена дарба, свързана с интелекта или интелекта. Като помислим за гении, ние се сещаме най-вече за интелектуалната сила, както е в случая с Айнщайн, например.
И сега, нали, целта ни е да разберем гения по един нов начин. Като за начало не е нужно да имате силно развит интелект, за да бъдете гений. Геният сте вие, когато живеете в своя апогей. Това сте вие, когато живеете живота си, без да се спирате пред нищо, признавайки страховете си за свои, като по този начин ги трансцендентирате. За да бъдете гении, означава да имате коража да живеете с отворено сърце, водейки живот изпълнен с романтика, щастие, хармония и избъднати мечти. Докато пътешествате при своите мечти и по пътя на живота си, вие ще преминете при всякакви велики човешки животи. Въпреки че конкретни имена може да не споменем, вие ще усетите какво е необходимо, за да живеете един велик живот. Велик живот не е задължително да означава известен живот. От всички хора, които познавате, се сетете за един, на когото наистина се възхищавате. Не заради делата му, а заради характера, търпението, неуморния оптимизъм и кураж. Геният може да процъфтява и в най-обикновената среда. Вашият гений ви прави един наистина щастлив човек. Това е вашата по-висша цел. Да сияете не заради друго, а защото сте живи. Вашият гений може да се появи само от това вътрешно сияние. Ако не ви прави истински щастливи, но това не е вашия гений. Геният ви е почвата, а по-висшата цел израства от тази почва, независимо дали ще бъде обикновена билка, превъзходен плод или огромно дъбово дърво. И ние сега ще минем през процеса, който тече вътре в нас, на семената, които са вътре в ДНК-то. Това е така, защото вашата ДНК е един съвсем реален код и този код може да бъде отключен само ако имате правилните ключове. С този ритуал ще се постараем да отключим всичките ключове в правилния ред. Нали, това са такива универсални ключове и те са закодирани в нашето ДНК и то ни помага да преоткриваме живота си и да осъществим нашата мисия тук. Генетиката е свързана предимно с разрушаването на концепции, вместо с добавянето на нови такива. И тези ключове, които ще инсталираме с този ритуал, ние ще можем да променим изначалните реакции, които сме наследили като негативни програми от своите предци и да отключим нови кодове, както и такива, които са заспали и пак са наследство от нашите предци, но са такива положителни. Тъй като в нашия род и в нашата генетика има положителни и отрицателни програми и ние ще се постараем да изчистим тези, които ни пречат. И така, нашата собствена ДНК е базирана на същата тази 64 странна геометрия, която се намира в книгата на промените на Идзин. Нали, това е генетичната Идзин. Това е много хубава книга, ако си я намерите, може да я прочетете. И тя ни прави един холографен космос на целия космос. И така, нека да разгледаме, нали, да ви дам малко повече информация за нашите клетки. И така, по време на това изцеление може да се отключат във вас доста дълбоки ваши страхове, но те ще се проявят само за да ги видите, да разберете, че ги имате. И нашата цел е да им благодарим и да ги пуснем да си ходят с любов и благодарност, защото нашите страхове, това са нашите пазители и те се базират на това какви грешки, примерно, са допуснали нашите предци и са пострадали от това нещо, както и за нашите грешки, които ние сме допуснали в този живот и те са довели до някакви емоционални травми.
Това е по същия начин, както примерно човек се изгаря от огъня, значи огъня пари и боли, се пази от него. И по същия начин различни ситуации, примерно човек пробва нещо, проваля се, разочарова се и страда от това нещо и после го е страх да пробва други нови неща или да пробва отново да направи това нещо. И така, нашата клетка, по-точно всички наши клетки ни чуват и откликват. Всяка клетка слуша вашата среда чрез безбройните си молекулярни антени, които са вградени в клетъчната мембрана. Тази клетъчна кожа интерпретира сигналите от околната среда и придава съответните инструкции на ДНК молекулите в ядрото на клетката. След това вашата ДНК реагира, като активира нужния механизъм в клетката. Това наподобява на капитана на един параход, който придава информацията от своите сигналчици към машинното отделение. И ако сигналчиците видят препятствия, те предупреждават капитана и той нарежда на работниците в машинното отделение да отворят или затворят пещите, които задействат турбините или сменят скоростите, които на свой ред задействат ветлото. В тялото ви се случва същото. Молекулярните превключватели във вашите клетки казват на ДНК кои гени да се включат и кои да се изключат. Този процес се случва непрекъснато през деня и нощта във всичките 60 трилиона клетки, докато сте живи. А вие сте устроени да отключите невероятна молекулярна сила, която се съдържа в тялото ви. Сега нека погледнем в машинното отделение, ядрото на клетката. Тук можем да видим добре познатата тройна спирала на ДНК. Това, което повечето хора не осъзнават, е, че подобно на солта, ДНК е естествен проводник на електричество. Тя е изключително чувствителна към електромагнитни вълни. Дори една малка промяна във вашето настроение създава достатъчно силен сигнал от околната среда, за да задейства реакция във вашата ДНК. По подобен начин една негативна или позитивна мисъл генерира фин електромагнитен поток в тялото ви, който предизвиква някакъв вид биологична реакция във вашата ДНК. Повечето от нас нямат представа как настроенията, мислите, убежденията и цялостното ни отношение буквално моделират нашето тяло. Заради повишената чувствителност на ДНК, всичко в живота ви, от храната, която ядете, до хората, с които живеете, претворява вашето тяло в зависимост от вашето отношение. Отношението ви определя характера на електромагнитните сигнали, които достигат ДНК. Ако имате лош ден и сте в лошо настроение, например, това отношение ще генерира нисковибрационен импулс в тялото ви. Вашата ДНК ще реагира, като затвори определени хормонални пътища в мозъка и вие ще се почувствате тъжни, депресирани или разочаровани. От друга страна, ако имате лош ден и успеете да се измъкнете от негативния начин на мислене, смейки се на себе си, един високовибрационен електричен сигнал ще стигне до вашата ДНК и ще се почувствате по-леки и по-радостни. Вашата ДНК ще реагира, като активира определени хормонални сигнали, което в резултат ще направи деня ви по-светъл. Процесът, през който вашето отношение програмира ДНК, е в основата на добре познатия плацебо ефект и той е в основата на един много важен нов раздел от генетиката, познат като епигенетика. Епигенетиката е наука за това как околната среда влияе върху гените. Тази вълнуваща нова сфера от биологията е много по-холистична по природа от старите модели, които всички ние сме изучавали в училище. Когато допълним идеята за влиянието на околната среда върху електромагнитния свят от квантова физика с епигенетиката, това ще включи и човешкото отношение. На квантово ниво вашата околна среда е вашето отношение. Всичко това означава, че вие никога не можете да бъдете жертва на своята ДНК. Няма как да бъдете и жертва на съдбата. Вие можете да бъдете жертва само на собственото си отношение. Всяка ваша мисъл, чувство, дума, която изричате, и действие, което предприемате, директно програмира гените ви, а оттам и вашата реалност. Следователно, на квантово ниво, вие създавате околната среда, която програмира вашите гени. И това ще се опитаме да направим с този ритуал, да препрограмираме нашето отношение към живота, както и синтеза в нашето ДНК.
Истинската интелигентност се активира от търпението и мекотата на сърцето, като чак по-късно се потвърждава от ума. Колкото по-висока е вибрацията на вашата ДНК, толкова по-чувствителни ставате за енергийните полета около себе си и толкова толкова по-позитивни събития привличате, толкова по-здрава става вашата аура, тъй като аурата на човека, когато е слаба, тя не може да привлече положителни потоци, осъществяване на желанията ни. И всяка една от 64-те дарби, които се съдържат в нашите ДНК, отключва някакъв определен гений, който след това се проявява чрез сиянието на аурата ни. ДНК-то е свръхпроводник. Преди човек да направи квантовия скок в извисените и неизрими владения на ситхи, а ситхи това е така наречената положителна карма, която човек получава като дарба. Нали, това е според индуизма. Трябва да се случат някои необичайни явления. За генетиците огромно количество от вашата ДНК, над 90%, изглежда, че няма никаква цел. Ето защо тя си е заслужила безличното име излишна ДНК. Това е едно много погрешно разбиране за истинската роля на този тип ДНК. Точно излишната ДНК пази всички модели на колективната памет от вашето минало. Не само вашето минало като човек, а и далечното ви минало като животно, влечуго, а дори още по-назад като растение и бактерия. Преди да влезете в едно състояние на ситхи, цялата тази генетична памет трябва да бъде пречистена от вашата ДНК. Това означава също, че докато вибрацията ви става все по-висока и по-висока, вие трябва да отработвате все по-дълбоки и по-дълбоки модели на сенките, които произлизат от нашето колективно наследствено минало. Познати на индийската йога традиция като самскари, тези древни вибрации на сенките буквално са увити около цялата човешка ДНК. Единственото нещо, което може да ги развие е самата светлина. Проучване на ДНК е демонстрирало, че една от по-необичайните електромагнитни свойства е нейната способност да привлече фотони. Това са елементарни светлинни частици и да ги завихри около двойната си спирала. Точно тази способност на ДНК се вплита светлина в двойната си спирала, в себе си. Разкрива нейната истинска скрита роля в тялото ви, да действа като свръхпроводник, чиято единствена цел е да повиши експоненциално вибрацията, която влиза и излиза от тялото ви. Това на свой ред води до пълно преобразуване на тъканите във вашето тяло. Този много рядък феномен на теория е познат като транспозиция и включва внезапното синхронизирано придвижване на хиляди ДНК елементи във вас до нови различни генетични локации. Това бележи необикновеното зараждане на един абсолютно нов вид човек – Homo Sanctus, свещения човек. И нека да погледнем какво 21 групи кодони, с които ще работим. В генетиката ролята на гените в клетките ви да синтезират и съчетават различни аминокиселини, за да създават протеини, градивните елементи на вашия живот. Освен това, основните аминокиселини са групирани в генетични семейства, които се наричат 21 групи кодони. Всяка една от тези групи кодони има специфично име и те действат като колективни програмиращи тела в по-голямото тяло на самото човечество. Голяма част от човешката митология произлязва от тези химични групи и всеки пръстен крие големи мистерии. Те имат пряка връзка с много от оригиналните свещени азбуки като иврит, а също така са свързани с богатия символизъм на Таро. Тяхното по-дълбоко значение стои отвъд обхвата на всички учебници, които съществуват в момента на Земята, но когато поработим с тях, ние ще можем да отключим стари древни знания в себе си, своя потенциал и нашето пътешествие в живота да бъде много по-вълнуващо и красиво, отколкото в момента. И това ще ни отвори вратите към един нов и по-светъл живот. И така този ритуал
ще работи за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, както и за целият български народ и за цялото човечество. И така активираме при програмиране на нашата генетика. Активираме хармонизацията на 21 групи, на всичките 21 групи кодони в нашето тяло. Възстановяваме правилния баланс на абсолютно всички аминокиселини, които трябва да се произвеждат в нашето тяло, тъй като когато има неправилен метаболичен обмен на аминокиселините, тогава различни части в нашия мозък се разболяват и примерно депресията е следствие на това, че в нашия мозък има някаква част, която не произвежда хормони на щастието и е болна и страда. И всички антидепресанти, които се предписват, те имат за цел да накарат тялото да навакса тези хормони на щастието и тогава човек се връща обратно към живота. И така започваме с аминокиселината лизин. Тя отговаря за черен дроб и създава чувство на потиснатост и прави човека неконтролируем. Нали, имаме в своя характер пасивен и реактивен модел на поведение, като много често ние приливаме от едната в другата крайност. Дарбата, тъй като в момента нали, когато изтриваме негативна програма, на нейно място трябва да активираме позитивна. Дарбата, която инсталираме, това е свежест. И ситхито, щастливата кармична програма, е красота. Във всички аспекти. Следващата аминокиселина, това е фенилаланин. Тя се произвежда в гръдната кост и тогава човек става или изгубен, или прекалено строг. Дарбата, която получаваме, е ориентация, а щастливата кармична програма – божествена логика. Тъй като през човешката логика ние нищо не можем да разберем, но когато умеем да виждаме божествената логика, спираме да страдаме за всякакви глупости, тъй като започваме да проумяваме причинно-следствените връзки, тогава виждаме, че всичко е за добро. И си спестяваме много страдания и нерви. Другата аминокиселина, това е левцин. Нали, тя е в района на пъпа и прави човека анален или неподреден. Аналният човек е човек заседнал в миналото, който не може да взима решения и да върви напред, той живее някъде там. А другият е такъв неподреден и не може да си оформи пък бъдещето и в неговия мозък текат хиляди идеи, хиляди възможности, които той не може да осъществи. Защото не може да си ги подреди откъде да започне и как да започне. Дарбата, това е иновация, а ситхито, това е невинност. Нали, запомняме, че ситхи, това е положителна програма в нашата карма. Нали, положителна кармична програма, която активира дарбата, защото дарбата се активира само когато човек има положителна карма. И така, валина идва от неокортекса и прави човекът или много апатичен, или чувъркащ. Нали, когато непрекъснато рови, търси, няма мира, иска всичко да разбере и търси подвола теле най-вече. И ако няма, си го слага. Нали, ако няма теле подвола, намира и си го слага. Дарбата е разбиране, ситхито прошка. Като прошката винаги е към самите нас. Следващата аминокиселина, това е трионин. Тя се произвежда в сакралният сплит, това е слънчевия сплит. Човек тогава става нетърпелив, песимистичен и напъващ.
Може да приоткривате много качества в себе си. Дарбата е търпение, ситхито безвремие. Следващата аминокиселина, това е глицин. Тя се произвежда в мезентериален плексус и прави човека конфликтен или прекалено грижовен или нетактичен. Разрушава границите на човека и му пречи да си ги очертае. Дарбата е дипломация, ситхито мир. Мир със себе си и мир с всички останали и света. Следващата аминокиселина, това е валин. Той е в диафрагмата. Когато не функционира правилно, създава разделение. Човек става скрит или прекалено скрит, смотан или диктатор. Дарбата е насока, а ситхито е добродетел. Фенилаланин, щитовидната жлеза при жените и адамова ябълка при мъжете. Създава посредственост, скованост и изкуственост в човека. Дарбата е бунтар в положителния смисъл и ситхито е блясък. Трионин, сакрален плексус, прави човека инертен, който се носи по живота и не поема отговорност и създава чувството на неохотност или прави човека отклонен. Т.е. отклонените хора не могат да възприемат и да учат и те ще живеят там някъде в техен собствен свят. Нямат връзка с реалността. Дарбата е решителност, ситхито недосегаемост. Следващата аминокиселина, аргинин, гръден кош, сърце. Създава себеобсебване, себеотричане или нарцисизъм. И ги изчистваме всички тези негативни програми и модели и инсталираме правилните енергийни модели. Дарбата е естественост, а ситхито съществуване, когато човек умее да съществува и да се радва на живота и да е благодарен на всичко, което има. Трионин, хипофизна жлеза, създава неяснота, човек става или много фантазиращ, или заблуден и отново няма връзка с реалността и податлив на манипулации, на лъжи и управление от други хора. Дарбата е идеализъм, а ситхито е светлина, която да излъчва и самия той да сияе. Когато човек сияе, той става много по-красив и лъчезарен. Тироидите, това са хормоните на щитовидната жлеза и това е суетата, капаните на егото и човек става или много елитарен, или злобен. Дарбата е разграничаване, ситхито ни дава чистота. Да сме чисти, истински като децата. Глутамин отговаря за амигдалата. Нали, това е химията на песимизма, така се нарича. Създава раздор и човек става или позволяващ, или тесногръд. Нали, когато човек е позволяващ, другите правят с него каквото си искат и той става като подметка. А тесногръдието пречи на човека да възприема и да разбира живота. Дарба проницателност, ситхи съпричастност. Лизин отговаря за тънкото черво и прави човек прекалено компромисен
и оттам той става или поробен, или импотентен. Нали, като импотентен не само в сексуален план, а импотентен като невъзможност да действа и да учи или да върши каквото и да било. Дарбата е компетентност, ситхито е богатство. Нали, това също води до проблеми с реализацията на човека и материалното му положение. Сирин, черен дроб, отекчение и прави човек или екстремен, или прекалено празен. Нали, много често съм срещала хора, които са отекчени от живота и нищо не ги радва. Нищо не им се прави. И това са първите стъпки към депресията. Дарбата е магнетизъм, а ситхито е способността човек да процъфтява, разцвет. Да цъфти, да разцъфтява и да твори. Цистеин, това е паращитовидната жлеза. Създава състояние като безразличие, наивност и самозаблуждение. А най-лошо е, когато човек лъже сам себе си. Дарбата е многообразие, а ситхито е майсторство във всички направления, всички дела, с които се захващаме. Аргинин, хипофиза, тя отговаря за мнението и човек или става прекалено самокритичен, или прекалено властен, като налага своето мнение. И тогава той не може да спори. Дарбата е прозорливост, ситхито е всевиждане. Този ритуал много ще ни помогне в тази година на дракона. Изчаках днеска новата година, за да използваме и свещения дракон, който да ни помогне за тази трансформация. Аланин отговаря за лимфната система и това е синдрома на жертвения ум. Създава осъждане и човек става или малценен, или превъзхождащ, в зависимост от баланса. Аз тук съм програмирала да се влезе в баланс и да се изчистят всички видове, които може да имаме. Дарбата е почтеност, ситхи съвършенство. Изоливцин отговаря за окосмяването, създава зависимост и човек или става прекалено нуждаещ се, или прекалено изолиран и от никого не се нуждае, и от нищо не се нуждае. Дарбата е чувствителност, ситхи благовещение. Дарбата благовещение създава чудесата на земята. Ливцин продълговат мозък. Човек става повърхностен, празен, отсъстващ, трескав. Когато продълговатия мозък не работи както трябва. Дарбата е самоувереност, ситхи присъствие тук и сега. Освобождаване на фините тела, на физическото тяло, астралното, менталното, казуалното, будическото, атмичното, муданичното, логоичното и кристалните тела, които в момента се изграждат. Активираме правилната им функция и освобождаването от всякакъв негативни модели на генетично ниво. Аргинин отговаря за белите дробове и там се създава чувството за контрол. Човек става или прекалено покорен, или прекалено контролиращ. Дарбата е авторитет, а ситхито е храброст. Пролин, черепна ганглия и слънчев сплит. Създаване, уважение, мазохизъм и човек става или прекалено богоприличен, или напълно неуместен като поведение. Дарбата е великодушие, ситхито е благословия.
за да можем и ние да благославяме и да получаваме благословите, които Вселената и висшите сили ни изпращат, както и истинските благослови на нашите близки и хората, които са доброжелателни към нас. И сега активираме изцелението на 7-те рани на човечеството. Това са дълбоките генетични травми. И това е потискане, отричане, срам, отхвърляне, вина и изолация. Поне по 2-3 имаме всичките подобни такива травми. И те са ни наследени. Активираме божествените печати, които са в нас, които да изчистят другите ядовите печати и да активират трансформацията и изцелението на всички нива. Левцин гърло създава състоянието на сложност във всички направления. На човек всичко му е сложно, всичко му е трудно и става или ням, или прекалено разпокъсан. И зарязва това, което е започнал, стига до някъде и му става сложно, трудно и се отказва при трудностите. Както и не може да се изказва и да говори при другите хора. И да казва това, което иска и да го разбират. Дарбата е простота, а ситхито, това е така нареченото явление, квинтесенция. Това е пространството на планетата Етер или така наречения каша, за да влизаме и да точим информация оттам. Чиста информация, за да можем да оперираме съзнанията и да взимаме правилните решения. Да имаме и правилна преценка за хората срещу нас, защото когато ние имаме достъп до каша, един човек застава пред нас и ние получаваме информация какво представлява той. Левцин неокортекс отговаря за пристрастяването. Това е най-големият генетичен дефект, който съществува в човек. Човек става вцепенен и неспокоен също и се пристрастява към различни субстанции, хора, състояния и прочее, както се пристрастява и към страданието. Дарбата е изобретателност, а ситхито е тишината и умението на човек да остава в тишина и да спира вътрешния си диалог и да чува висшия си аз и своите наставници. Както и другите хора. Аргинин отговаря за сърцето. Когато не функционира правилно, човек получава стягане, става стегнат, може да има буци в гърлото, буци в гърдите, така се усеща. И тогава човек, когато се затлачи по такъв начин и получи такива блокажи, става или много невеж, или студен, а може и двете. Дарбата е приемане, ситхито е универсалната любов или вселенската Божията любов, през която да живее. Трионин отговаря за тимуса и тогава се създава чувство на гордост и човек става или много манипулативен, или прекалено изтъкваш се. И става такъв обидчив, когато той се изтъква, другите не го приемат или не му признават това, което е направил. Дарба, хитрост, а ситхи, невидимост за нещастието и за неприятностите, както и за враговете, за лошото, за всичко лошо ни прави невидими тази положителна карма. Левцин, сакрален сплит, отговаря за егоизма и за оцеляването, и тогава човек става или прекалено саможертвен и не оцелява и не живее добре, или става прекалено егоцентричен. И той отговаря за страха от бъдещето и различните страхове, свързани с нашето оцеляване. Дарбата е алтруистичност, а ситхито е безкорисност. Много е хубаво човек да е безкористен, защото прави неща за другите без да очаква отплата, и когато нямаме очаквания, тогава нямаме обида и разочарование и конфликти.
Аспартанова киселина отговаря за бъбреците. Човек тогава става безцелен. Това е Григора на страха и се развиват качествата на състоянието на характер, или става много кух и празен, или хазартен тип. Нали, това състояние, не знам какво искам, не знам какво ми се прави, не ми се живее. Непознато, нали, това е състоянието кух и неориентиран. Или когато започваме да рискуваме, за да си създаваме адреналин. Дарбата е цялостност, ситхито е безсмъртие. Валин, това е сакрален сплит и това е живот на половина, половинчатост, и човек става или прекалено отдаден, или ненадежден. Тоест започва да става или слуга на всички и започва да заслужва любовта на всички, или просто е човек, на който изобщо не може да се разчита. Дарбата е късмет, ситхито е посветеност. Глутамин отговаря за храносмилането, той отговаря за желанията и човек става или прекалено сериозен, или прекалено лекомислен, когато е в дисбаланс. Тази аминокиселина. Дарбата е лекота, а ситхито е възторг. Тирозин, гърло, щитовидна жлеза. Тогава човек става арогантен, или прекалено отстъпващ, или прекалено надменен. Дарбата е лидерство, ситхито е скромност. И по духовните закони звучи следното, че колкото повече е вирнат един нов, толкова е по-ниско нивото. Колкото е по-скромен човек, толкова е по-високо нивото. Аспартанова киселина, далак, отговаря за провала и човек става или фундаменталист, или прекалено консервативен, несвързан и непрекъснато има страх от загуби и търпи загуби във всички направления. Нали? Това е човек става просто губещ. Дарбата е опазване и съхранение, а ситхито е благоговение и уважение към всичко живо, включително и към себе си. Защото човек, ако не уважава себе си, не уважава никой нищо. Изчистваме хормона на изпитанията. Това е група кодони. Те са в гърло, щитовидна жлеза. Те отговарят, нали, създават чувство на забрава и човек става или прекалено резервиран, или прекалено критичен. И забравя, не може да помни, забравя хубавите неща, забравя и лошите. И прави едни и същи грешки. Това, нали, когато ни е в дисбаланс, ни пречи да си учим уроците. Пречи ни да извличаме пулка от случващото се и правим едни и същи грешки. Дарбата е съзнателност, смърт на егото и ситхи откровение. Не случайно всички откровения са писани в Библията от определени хора. Те са получили дадено откровение и са го споделили с човечеството. Така. Аспаргин, сакрален сплит. Това е програмата на силване. Това е проклятието да се опитваш да правиш нещо и нищо да не става. И човек става или прекалено свит, или агресивен и побойник, и насилник. В целта си нещо да получи и да стане на неговото. Дарбата е сила и ситхито е величие. Както забравих кой го беше казал, Майчи Дънов, че ако човек можеше да види
величието на собствената си душа, щеше само да си се поклони пред себе си. И след това и пред Бога за това, което Бог е създал. Така, триптофан, щитовидна жлеза, отговаря за глада. И тогава човек или не се храни, или прекалено много яде и става или отекчен, или маниакален. И от тук проистичат всичките разстройства хранителните в нашето тяло и в психиката. Дарба, приключение, ситхи, безграничност. Пролин, слънчев сплит, отговаря за страдание, безпокойство. И човек става или прекалено нервен и също така преживява емоционални кризи, както и чувството за вина. Да не изпитва много силно чувство за вина и си предизвиква в живота различни нещастия, за да се самонаказва. Дарбата е човечност, ситхито е състрадание. Пролин, това е дорзална ганглия и слънчев сплит. Това отговаря за състоянието слабост и човек става или прекалено сантиментален, или прекалено жесток. Като нашите емоции те ни правят слаби. Както и може да създава чувството на липса на енергия в организма на човека. Дарбата е равенство, ситхито е нежност и активираме възхода на семейството и любовта в партньорството, с децата, с родителите. Семейната матрица се възстановява. Аргинин, надбъбречни жлези. И това е състоянието борба, но това е битка без цел. И човек или е пораженчески настроен, или е прекалено агресивен, когато е в дисбаланс. Тоест мачка всички по пътя си, когато е прекалено агресивен, за да постигне това, което иска и не му пука каква е цената, която ще плати и какво причинява на другите. Дарбата е постоянство, ситхито е чест. А човек без чест е жив дявол. Така се казва. Сирин, надбъбречни жлези, това отговаря за провокацията и човек или живее в пълен плен и подчинение, или е прекалено провокативен. Нали, когато човек живее в плен, той гледа да е като другите, да не се вижда, да не се чува, да подражава на другите, да не се открои и влиза в системата на стадото. А пък другите стават такива по-импозантни и гледат да се откроят, обаче са в неправилната позиция, защото човек, когато прекали, става пък смешен. Дарбата е динамичност, ситхито е освобождение. Глицин, стомах, отговаря за състоянието изтощение и човек става или прекалено примерен, или прекалено презрителен. И не иска да прави нищо ново, защото е изморен от живота. И много често съм попадала на хора, които казват: изморен съм. Изморен съм, не издържам вече. Дарбата е твърдост, ситхи е божествената воля. Да я следваме и да я приемаме и да я разбираме. И да живеем според нея, божествената воля и волята на нашия висш аз, на нашата душа. Метионин, това се нарича стартираща аминокиселина, намира се в надбъбречни жлези, отговаря за фантазиите и човек става или прекалено замечтан, или хиперактивен. И не го свърта. Нали, това са хора, които не могат да седат вкъщи и се чудят къде да обикалят. Дарба, предчувствие, ситхи, проявление, еманация.
Левцин, това е сакрален сплит, отговаря за очакването и човек тогава става или прекалено ненаситен към другите, или непоследователен, когато нали, днеска иска едно, утре иска друго и не можеш да му угодиш. Дарба, непривързаност, ситхи, празник и умението да празнуваш и да се радваш на живота и да цениш малките неща. Аспаргин, вътрешно ухо, отговаря за глухотата и човек става или прекалено тревожен, или шумен. Дарба, прозрение, ситхи, богоявление, когато в човека се проявява божественото начало. Глутаминова киселина отговаря за имунната система, тя отговаря за намесата в нашия живот и човек или става прекалено недоверчив, или няма собствена преценка и разчита на преценките на другите хора. Няма отговорност за живота си, няма вяра в себе си и собствената си преценка. Дарба, екипна работа и ситхи, синархия, това е колективно управление. Нали, синархия идва от думата син действаш и архи да управляваш. Да можеш и да действаш и да управляваш правилно. Цистеин, щитовидна жлеза, отговаря за доминирането и човек става или плах, или прекалено важен и доминиращ. И командващ. И налагаш се. Дарба, сътрудничество, ситхи, обединение. Аланин отговаря за кръвта и отговаря за сериозност. И човек или става фригиден, липсва на чувствителност, или прекалено лекомислен. Дарбата е наслада, ситхито екстаз. Така, хистидин отговаря за потискане, човек става безнадежден, догматичен, неадекватен, равнодушен, безскрупулен, има неправилни реакции, става инертен и отхвърлящ. Възстановяваме божествената генетика. И възстановяваме божествената защита на генетично ниво. Като каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето благодаря. Съответният ритуал може да породи реакции в нашето тяло, като скованост, болки в ставите, когато човек не е гъвкав, има прекалено голямо его, както и може да изкочат различни синини по нашето тяло, защото се освобождават блокажите на задържаните емоции и болестите, които се пораждат от тях. Може да изпаднете или в депресия, или да бъдете прекалено емоционални, а може да бъдете и в много приповдигнато настроение. При всеки ще се прояви различно. Това е първият етап на това генетично изцеление. Ще направя още един ритуал, защото нямаше как в един ритуал да вмъкна всичко. Пожелавам на всички много успехи и ви очаквам с добри новини, като гледаме този ритуал, колкото ни е приятно осъзнато и можем да спим на него. И поне 13 дена е хубаво да се върти в нашите плейлисти. Чао, чао!